Основният приоритет на Движението за права и свободи днес е запазването на целостта и единството на партията, защото Движението за права и свободи е така необходимият фактор на българския политически живот с уникалната си роля за запазване на мира, стабилността и сигурността. Задължително условие пред всяко национално отговорно и адекватно на времето управление на страната. Затова е необходимо с много разум и прагматизъм да изберем верния път за покриване на високите критерии, които политическото време залага пред нас. За ДПС тези три години бяха години на изпитания и предизвикателства. През 2013 година основателят и лидерът на партията доктор Ахмед Доган ни даде един много силен урок по демокрация, но и постави на изпитание зрелостта ни на демократична и либерална партия. За оперативен председател беше предложен изявен парламентарист и добър оратор, който да развие либералния си код в ДПС като кауза, визионерския си усет, диалогичността в партията и с другите политически сили, преценката си на различните ситуации и най-вече да бъде колективен играч. Но вместо оперативно ръководство на партията на база колективните решения, беше направен опит за подмяна на ДПС. Това доведе до политическата необходимост за преждевременната му смяна.